Така, тръгнахме от нас. Значи, звъннах тук що на Денис. След малко се срещаме и започваме тренировката. И вода си вземахме. И да ти покажа обстановката каква е. Е, това ни е лост. То е... Да. И тук с... Абе, ега ти тревата. И така, ега ти тревата е страшна, мани. Предполагам да. Правиме първо упражнение, значи сме загряли. Това брат ще вади High Definition. Широк хвата ли си какъв да го правя? Има широк, покажи малко мускул. И ето и да снимам по хоризонтал. Уморих се. Трия палца. Давай! Ей си! Виж, че не дадем силно, бе. Давай, бе! Упражнение номер 2. С какъв хват? С така? Сега с обратен обхват. Не е така. Абе обратно бе, за бицепс това ни. Ай, за бицепс. Fuck the police. Давай, не ме гледай. Дай бе. Чакай, пием водичка. По една глътка, Снимай като има тревата. нали? Тук е жунгла. Гледа земята колко са високи тревите. Ади там богниш остава. Мани, дръж се. Втора серия. Абсолютен ербек. Добре, вот да те снимам така бе, цели гледаш у кадра. Обърни сега странично. Ти батерия имаш ли бе? Имам батерия. Нали ама е празна. Това е памета на телефона, не е батерията. 73% ми. Ков си повече от тебе? А? Ков си повече от тебе, прендръж. Видели бе? Виде, трета сата. Мастер. Шо мастер, морих се. Ти си за трета серия. Така. Упражнение номер 3. Набиране на стесен хват. Е така. Ето така че е. Не мога, морих се. Как така? Да. А така може? Не може. По-близо ръцете. Залепи ги една от друга. Не става. Шо не става? Дай упражнение 4. Колкото и да е смешно, ми е смешно да го обясня. Не трябва да го обясня. Значи, от всичките тия 3 упражнения, които направихме по 3 серии, не ми се смей. А така, най-лесното не мога да направиш. Нищо че не мога да направим. Най-лесното ни стана трудно. Усеща се болка в ръцете и в, не знам как се казва, перките. Да. Пауза. Пауза, бе. Спри го! Добре бе. Да. А? Да бе.
Снимаш? Да. Твой ред. Друго си висок. Уморихме се, наврихме си 4 упражнения по 3 серии.